Hello, my name is Eli and I'm from Bulgaria. I work from my home here in the Rhodope Mountains. I tutor English and Bulgarian, and I'm a certified TEFL tutor with extensive experience working as a teacher in the Middle East, where I gained valuable experience working with students of different age groups and different needs. Здравейте! Аз се казвам Ели и съм от България. Работя от моя дом тук в планината Родопи. Преподавам английски и български език, като за английски език имам специален сертификат от TEFL. Работила съм дълги години в Близкия изток като учител, където натрупах доста богат опит, работейки с деца от различни възрастови групи и различни потребности. My English classes are student-centered. We focus on what you need, focus on your strength and interest. Once we establish what the goals and objectives are, I will make a learning plan for you and we'll follow this learning plan to reach your goals. Whether you need help with improving your vocabulary, your grammar, whether you need to build more fluency and improve your pronunciation, I can help you with that. So book your trial lesson with me and let's get to know each other. Уроците по български език винаги започват с граматика, азбуката, с четене и писане, след което се фокусираме върху различни предмети, върху различни неща, в зависимост от това какво имате нужда, дали искате повече разговорен български, дали искате български в работа, дали имате част от българско семейство и трябва да общувате с тях. Така че запишете си един пробен урок с мен и нека да се запознаем. След пробния урок, разбира се, изготвям индивидуален план на обучение, като задачите ни и упражненията ни са доста разнообразни. Включваме много визуални материали, много диалози, подкастове за слушане и така нататък.